И здравейте хора! Чакайте да го направим, да се вижда. Да видите. Толкова, както виждате камерата ми, искам да ви покажа GTA Vice City Burn. Ето. Искаме на иконката на GTA Vice City Burn. И не знам как да ще игра. Да, днес искам малко игри да поиграм, но не знам как да го направим. Малко е трудно, но така ще снимам. Ще играя малко. Ето играш джойстик. Това клип май се провали, но нищо, искам да запиша един клип. Добре, започваме. И готово. Да. Няма много да играя, малко ще ви покажа играта. Това е нещо като моята къща. Слизаме. Няма, ще имам музиката. Още не мисля да снимам на FIFA. Имам FIFA, дори ще ви я покажа. Много не мога. Сега държа таблета си. Много не мога да снимам. Да типа майката, ей! Ква? Няма да стане този клип. Направи сега ще покажа FIFA. Тя е 11-ка. Много по това. И това ще извинявайте, провали са клипа ми. Но да знаете, от сега почвам вече да снимам на игри. Чао! Да, и влога ще е доста голям, затова мисля да изчакате до влога. Довиждане до първа ви покажа FIFA-та. Като се зареди то. Сега ще ви покажа FIFA-та. Ето, FIFA 11. Искам да на Play, играхме ето. Чай секунда. Ето. Това е FIFA 11. Така да излезем, защото днеска някой ден може да снимам на FIFA. Това от мен е. Чао, приятели, и се абонирайте за канала ми.